Здравейте отново с въпросите ви. Антон Генчев пита какво значи презавиване и недозавиване, термини, които много често се използват и в коментарите. Много хора наистина питат какво точно представляват тези процеси при движението на автомобила. Както Флавио Бриатора се изразява, питайте пилотите, те си говорят само understeer, oversteer. Нали? Understeer е недозавиване, oversteer е свръхзавиване. Става дума за поведението на колата в завоя, в атаката на завоя и след това вече в преминаването на цялата крива. С писанието преди години абсолютно точно сме дефинирали начина, стила на пилотиране на всеки един пилот в тези години, в които правихме този материал и сме обяснили как точно пилотите атакуват завоя и как когато колата недозавива, всъщност процеса на недозавиване е, че завоя просто автомобила отказва да го вземе. Той продължава направо, независимо от факта, че пилота е навил волана, примерно, в крайна позиция, за да се опита да завие. Недозавиването е, естествено, това е най-крайната ситуация, която описвам, но когато колата просто не ще да се подчини на реакцията, която пилота иска и на подвеждането на върха, на носа на автомобила, точно в посоката, в която пилота. Тя не дозавива. Просто той иска да завие повече, но тя не ще. А свръхзавиването или oversteer е тогава, когато задната част на автомобила тръгне да излиза от кривата, в която той иска да я насочи. Нали? Тогава казваме, че има свръхзавиване или overstir. Това са двата процеса. Голямата част от пилотите, стила им на каране е такъв, че предпочитат да имат много стабилна предна част, т.е. мразят недозавиването. С недозавиване, примерно, се справят пилоти като Бътън на времето, Алонсо в някаква степен. С свръхзавиване обаче, примерно, карат в много по-голяма степен. Макс Верстапен, Хамилтън също предпочита да пусне леко задната част на автомобила, разбира се, контролирано, и тогава да насочи вече колата така, че да излезе точно в желаната крива от завоя. Така че това са процеси, които са наистина страшно много коментирани. Добрия баланс, който пилота търси и за който сега много се говори, е тогава, когато колата, примерно, се подчинява на пилота точно по начина, по който той трябва да я води и както той иска да я води, между недозавиване и свръхзавиване. Факт е, че в много отношения, в много писти, в много състезания, някой път колата трябва да се настрои с известно, примерно, недозавиване, за да се запазват едните гуми, или с някакво свръхзавиване, за да, примерно, има друг тип контрол. Но в повечето случаи се настройва с леко недозавиване, да се пазят задните гуми, защото при overstir, при свръхзавиване, те започват да се плъзгат, това веднага тига температурата в тях и почва износването. И това са процеси, за които наистина непрекъснато, във всяко едно състезание, във всяка една тренировка се говори непрекъснато. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.